40 години, много ли са? Малко ли са? Когато се празнува един такъв юбилей на едно училище, хората неизбежно поглеждат назад, съвсем в началото. А началото беше 70-та година. Основателят Васил Иванов. Погледнете снимката му. Вижте лицето му. Виждали ли сте по-благородно излъчване от неговото? Аз във всеки случай не. В тези времена сигурно не е било лесно да основеш езикова гимназия по немски в провинциален град като Хасково. Но той успя. Сигурно му е струвало много усилия и нерви, но ентусиазма му, любовта му към немски език, Германия, към немската култура, желанието му при всички случаи да съществува немска гимназия в града, са му давали стимул и енергия да се справи с всичко това. Аз бях първата учителка по немски език. След няколко седмици дойдоха Румяна Илиева, Ана Димова и Мария Иливчева. Бяхме две паралелки по немски език към руската гимназия. Следващата 71 година се обосновахме като самостоятелна гимназия. И Васил Иванов стана първият директор. За пръв път го видях в Софийския университет на разпределението, но дори не разбрах, че е от Хасково. За разлика от другите работодатели, които се държаха като на пазар за роби, той седеше кротко и скромно и ми направиха впечатление синия му поглед, бялата му усмивка, красивото лице, което излъчваше благородство и естествена непринуденост. Бях разпределена в Михайловград, но след една седмица ме преразпределиха в Хасково. Когато дойдох тук за пръв път, ме посрещна същия човек, когото бях запомнила от университета, благодарение на когото се озовах не в Северна България, в слънчевия юг. Как го е направил, не съм го питала. Това беше златното време на гимназията. Методите на управление бяха доста смели и модерни за ония времена. В най-недемократичното време той управляваше демократично. Той работеше така, че всички бяхме един отбор. От учениците, през учителите до помощния персонал. Той се отнасяше еднакво към всички, но много държеше да има най-добрите учители и успяваше. При нас по общообразователните предмети се назначаваха най-добрите учители в града. По времето на Васил Иванов се наложихме като една от най-добрите гимназии по немски в страната, а на Софийския университет, според мои бивши преподаватели, давахме най-добрите кадри. Бях казала, че ако всеки човек трябва да се засади поне едно дърво в живота си, той е създал гора. И сега, след 30 годишни реформи, ми се иска да не сме успели да изсечем всички дървета от неговата гора и някои все още да дават плодове. Вижте снимката му. Запомнете това лице. Този човек беше Васил Иванов, създателят на тази гимназия, първият директор, първият ми учител в моята професия, моят духовен баща.